Университетската многопрофилна болница в Бургас е готова да приема пациенти със съмнение за коронавирус. Здравното заведение вече е готово с организацията на действие при извънредна ситуация. Ние имаме пълна готовност да посрещнем пациенти, които са със съмнение за вирусоносителство или евентуално болни. Цял етаж от инфекциозното отделение на Бургас може да се отцепи, ако има наплив на подобни пациенти. На този етап здравното заведение обособило изолатор с 3 стаи, в които могат да се наблюдават 6 човека. Няма да има смесване на потока болни с здрави пациенти. Имаме възможност за мониториране на техните жизнени функции, да бъдат наблюдавани денонощно, така че сме готови. Пациентите трябва да се идентифицират още на граничните пунктове, летището или пристанищата. Организацията, която е направена, изключва смесването на пациенти със съмнение за коронавирус с останалите. Пациентите няма да минават при спешно отделение. Пациентите няма да идват на собствен ход. Това ще бъдат идентифицирани пациенти още на граничните пунктове и те ще бъдат доведени със специализиран транспорт до нас. А вече ние сме направили така организацията, че достъпът до изолатора ще бъде не от там, където минават, айде така да кажа, всички пациенти и тяхните придружители, а по съвсем друг път. На този етап не се предвиждат извънредни мерки в болницата. В момента в областта има обявена грипна епидемия и пропускателният режим в здравните заведения е под строг контрол. За Грамофона Нюз, Женя Петкова.